Здравейте хора, днеска сме с Митко, ще снимаме видео на Brawl Stars. Както може да видите, сега сме в новия сезон, хелуинския, специално за Хелуин днес. Ето, Митко ми изпраща покана. Много съм напреднала с това днеска. Сега тук ще отворих 10 стар дропа. Падна ми се Леон, който, нали, тази ми се падна. И още няколко на Шели, на Ел Примо и на някои други бролери. И сега, Митко, на кое ще играем? Митко? Избрал съм ивента. О, добре. Нямаше да... Не беше хубаво да се пускаш с тая, но хубаво. Брат, можех да се пусна с Леон или Бибито. Бибито ще да е добра за това. Не, напротив, Леон. Другия път... Ето този скин на Ел Примо ми се падна, който ви виждате как, който ме уби. Дайнамайк ми се падна. О, това е готино, брат. Биха му. Не от тази страна. О, шет, не. Трябваше да взема Леон. Не, бе. Тъй ли мислиш? Брат. Аз не мисля тъй. Кап! Аз ги избивам всичките. Вие нищо не може да направите. Бъгва ми! Брат, просто... О, не! И така. Преди малко ми се падна Legendary. Нали с... сега ще съм с Леон. Дай реди. Дай реди, де. Трябва да имате в училище. Опа, аз дори не играя. Айде, Поко, ела. Хайде. Арела, мишки. Мишка. Брат, не сме ли бъзме, обяд? Айде бе. Какво? Беше пред тебе! Преди да ви покажа видеото, харесайте и се абонирайте, ако обичате майка. Мамо, стара, значи... Не. Брат Митко, ела да вземеш топката. Няма никой пред тебе, айде, пробвам да ги убивам. Не мога всичко аз да правя. О, шет, не. Поко! Накара всичко Митко да прави. Убивам на десетки наред. Тя цяло Митко наноси на гърба си. Пробвам да Аз убих поне един, брат. Ако не друго, убих поне един. Окей, Добре. Просто ще загубим, да го приемем. Няма
се предам. Брат, не се предавам, но времето не свършва. Те ни водят с 1-0. Дай заради. Просто загубихме. Минус 4 със цел принудата. Така, според мен, Няма да играм на бал-бал. брат, моля да смениш на тая. На тази, която казвам. Не искам да играм. На кое? На дуо. Добре. Чакай как така на дуо. Добре. Сега мога. И казваме 20 абоната. Правим паркур в Майнкрафт с Митко двамата. Не знам как ще се свържим. Ако някой знае да пише в коментарите просто. Днес не много ви моля. Да, Митко много се дразни, он не е обиш. Той път на мен не бъгаш. Той път аз съм виновен. Добре, брат. Добре, хайде.